Здравейте! Аз съм от едно от цветитата в Академичен народен хор, трети глас. В момента се отправям към Академията, разбира се, за последни репетиции по случай концерта за 50-годишната на хора. И като цяло състрението е на макс. И има много голямо вълнение. Тази година завършвам и ще ми е много мъчно за всички преподаватели. Но ще идвам да ви виждам. Здравейте, аз съм Радостина, част от втори глас, ниска партия на Академичния народен хор. За мен е изключително невероятно преживяване да съм част от хора. Един от любимите ми спомени е когато бяхме в Сърбия, в Нови Сад. Видяхме наистина изключителни неща, чухме много различни изпълнения и естествено заедно натрупахме много щастливи спомени, за което съм благодарна. Здравейте, аз съм Десислава и съм изключително щастлива, че съм част от Академичния хор и че имам възможността да работя с професионалисти като вас и заедно да творим магия. Здравейте, аз съм Венислава, член на Академичния народен хор при АМТИ и професор Асен Диамандиев. Искам да изкажа искрените си благодарности към нашите невероятни ръководители. А това са професор Бораджиев, доцент Цветкова и доктор Грубанов. Благодаря за това, че освен като професионалисти, вие ни изграждате като личности. Огромна признателност към вашия професионализъм и всеотдайност. Благодаря! Какво е за мен Академичният народен хор? Академичният народен хор е формацията, в която аз се запознах с едни прекрасни хора, които завинаги ще останат в моето сърце. Това е формацията, която ми даде много знания и умения и ме срещна с професионалисти като професор доктор Костадин Бораджиев, доцент доктор Данка Цветкова и асистент доктор Николай Курбанов. Пожелавам ви много здраве, много благоденствие и нестихващо творческо вдъхновение, което да намира отражение в прекрасните шедьоври, които вие създавате. Здравейте, аз съм Вероника и моето любимо участие с Академичния хор е участие в НДК с ансамбъл Българе. Смятам, че всички усетиха емоцията, вълнението, което изпитахме на сцената. Тя беше изключително силна, емоционална. Просто за мен нямаше такова участие. Да усетиш самата сила, която предаваше сцената, която играе в танцорите и ти се почувстваш част от това нещо, да почувстваш се едно, наистина си бил там, просто беше нещо великолепно и да го представяш пред толкова много хора беше още по-страхотно. Академичният хор дава винаги такива възможности да се почувстваш значим на сцената, да се почувстваш прекрасно на сцената, да много развива, не само като професионалисти в състав, но и като индивидуални хора. Здравейте, аз съм Емилия Желева. Народният хор ми помогна с това, освен в професионална гледна точка, ми помогна много и с социализирането и да работя с толкова много хора в толкова динамична среда. Също така ми изгради като човек още по-добра да бъда. Мога да кажа спрямо професионална гледна точка, че Академичния народен хор, любимото ми участие беше когато участвахме с ансамбъл Българе на 2 март. Беше страхотно. Аз мисля, че много добра работа свършихме с ансамбъла и много добре се сработихме. Здравейте, аз съм Станислава. Един от любимите ми спомени с хора беше пътуването ни за Нови Сад, Сърбия. Като цяло, едни от любимите моменти са точно пътуванията ни към някакви участия извън Пловдив. В Нови Сад сцената беше различна, публиката беше различна и усетих как дори нашите съседи чувстват хора и изкуството ни специални и се възхищават за това какво допринасяме ние, младите, на нашата държава. Любимият ми момент с Академичния хор беше първото ми участие с хора на сцена в НДК. Просто за мен беше много емоционално да участвам в такъв състав. Чувствах го много специално и бях много притеснена дали ще се справя. И в момента, в който
професора каза, че сме се справили страхотно. Не издържах, просто се разревах. Здравейте! Аз съм Ана Мария. Аз съм Жулиена. Габриела. Моника. Аз искам да благодаря за възможността, че съм тук, защото това е най-голямата ми мечта, може би, до момента. Като цяло заради хора съм тук и искам да благодаря също за всички възможности за изява, които сме имали досега, за всичките незабравими концерти. За всички емоции. Да, за всички емоции. Просто е цялата енергия, която е... Също така и целият опит, който натрупахме през 4-те години. Абсолютно, да. Много трудно да се постигне някъде друга. Да. И с хората, които работим, това нещо е доста постижимо и всеки специален доволно направено. Нали, ние сме си много доволни от резултатите, които сме постигнали до момента. Да, и удовлетворени. Да, абсолютно. Чао! Едно от най-важните неща, които съм научила до тук от участието ми в Академичния народен хор, беше това, че истинската, стойностната и красивата музика се създава с много отговорност, много дисциплина, много обич към това, което правиш. Изключително съм благодарна на нашите преподаватели, че ни научиха точно на това да ценим българската музика и да обичаме това, което правим. Един от най-любимите ми моменти, когато излезем заедно с хора на сцената, е чувството, когато можем заедно да създаваме магия. Здравейте, аз съм Кремена. На първо място искам да благодаря за възможността, че съм в хора, че успях да изпитам такива емоции, да бъда на такива сцени, да се запозная и да се сприятеля с такива хора, които са искрени, които са истински. Също така благодаря за труда и за всички положени усилия, които бяха за нас и които ни направиха по-добри, по-успешни. Или се надявам, силно се надявам, концерта да мине уникално, да се представим добре и много целувки! Здравейте, аз съм Камелия и искам да определя само единствено с една дума преживяванията, които съм имала в изминалите 5 години с Академичния народен хор, и тя е вълшебство. Защото само човек, който не се е докоснал до изживяванията, до емоциите, не само на концерти, а и на репетициите ни, само той не знае за каква неописуема емоция става въпрос. Прегръщам ви и целувки! Здравейте! Аз съм Яница и съм вече 5 години част от този прекрасен академичен хор. Най-много ми харесва работата на професор Бораджиев, защото той е един страхотен професионалист и невероятен перфекционист. И това най-много ми харесва в него, защото това е велико изкуство. Това е наистина нещо невероятно, което или го можеш, или не го можеш. Или го правиш както трябва, или не го правиш. Затова много ми харесва неговата работа и това как работи с нас, как иска всичко да е перфектно и за него няма компромиси. Чувството да си от този хор наистина е невероятно и аз винаги ще намеря едно място в себе си, което да остане дълбоко и което да бъде за академичния хор. Здравейте, аз съм Анита, първи курс в Академията и съм наистина изключително щастлива, че имам възможността да бъда част от този хор. Чувството да излезеш на сцената с толкова красиви и можещи момичета е просто невероятно. Да видиш как публиката става на крака, да чуеш всичките тези огромни аплодисменти, да видиш, че трудът, който стои за всичко това, наистина е оценен. Вярвам и знам, че концертът, който ще направим, ще бъде повече от вълшебен и ще остави наистина огромен белег в сърцата на всички нас. Поздрави от мен и целувки!
даде ми много обич, която получих от тримата преподаватели, с които имах възможността да работя. Изключително много благодаря на доцент Данка Цветкова, на Николай Горбанов и на професор Бураджиев за това, че неотлъчно вярваха в мен и в възможностите ми, даваха ми поле за изява на концертите, да мога да се развивам. Дадоха ми много обич, чувствам ги като част от моето семейство, винаги ще останат като траен отпечатък в сърцето ми. Дадоха ми много усмивки, много поводи за радост, за гордост, сълзи от щастие. Това са емоции, които не всеки би могъл да ти подпомогне да изживееш. Всеки един концерт, всяка една изява. Лицето на професора, когато е удовлетворено това, че сме се справили подобаващо, че сме изпълнили делото, което сме се заели да изпълним. Разбира се, на Михайла не изстигна и за това. Какво е чувството да сте били част от историята на този хор? С какви емоции и чувства оставите ви от този хор? На първо място, човек, който е бил част от народния хор, академичния народен хор, винаги остава част от него и за бъдеще. Няма значение колко години са минали, знанията, уменията, опита, който придобиваш, възможности за развитие, да преоткриеш собствените си възможности и да достигнеш високи върхове. Благодаря ви, че ви има. Благодаря ви, че сте живи будители, които не спират да карат младите хора да се развиват в сферата на народната музика. Благодаря ви, че сте толкова искрени, добри и сърцати хора. Много ви обичам! Здравейте на всички! Аз съм Алис, част от сопраните в Академичен народен хор. Сърце за всички сопрани. За мен е изключителна чест да работя заедно с такива професионалисти като професор Бураджиев, доцент Данка Цветкова и доктор Николай Горбанов. Сърце и за вас, както и за целия хор. Просто момичетата са уникални и като личности, и като певици. Всяка една от нас е супер различна, но заедно мога да кажа, че сме номер едно. Благодарна съм за всички емоции, за всичко, което преживяхме заедно, и хубави, и по-кофти моменти. Имахме доста сериозен застой 2 години заради COVID, но се завърнахме много рязко и мисля, че достигнахме едно завидно ниво. Обичам ви! Здравейте, аз съм Габриела Михайлова. Моето попадане в Академичен народен хор на АМТИ беше низ от щастливи случайности, заради които съм изключително благодарна, че имам възможността да работя с такива прекрасни преподаватели и прекрасни колеги и да попадна в атмосфера, която може само да ми дава положителни емоции, щастливи спомени и прекрасно преживяване. Първо искам да ви благодаря от сърце за това, че ви познавам, за това, че сте в моя живот и сте огромна част от моя път, който предстои да извървя и извървявам. Смятам, че това са най-важните ми години и съм най-благодарна на света, че мога от вас да науча това, което днес никъде не мога да го взема. Обичам ви с цялото си сърце, благодаря ви за всеки един миг, за всеки един концерт, за всеки един урок. Вие сте в сърцето ми, винаги ще остане. Всички тези прекрасни моменти и прекрасната работа, която представяме на сцената, се дължи на нашите преподаватели. Това са професор Костадин Бурджиев, доцент доктор Данка Цветкова и доктор Николай Губанов. Обичаме и ви благодарим за всичко. Почваш ли? Здравейте, аз съм Вероника, ама ви знаете какво. Айди, че имам 3 минути до лърка. Хора, не мога да говоря. Здравейте, аз съм Вероника и няма смисъл да знам. Да, искаме това така да го качиш, хората после да ми се смеят как не съм вързала 3 изречения. Здравейте, аз съм Вероника. Здравейте, аз съм Вероника. Даде ми много... Топа на топа. Сега първо ще го формулирам по някакъв начин. Какво? По-силно. Тя няма да ги включиш. Ще видим. Добре, де този диалог, най-вероятно няма да го има. Да. Как ти бе? Да. Това не е важно. Пинк, пръти сърце. Добре, и те става.
Снимаме ли? Да. Снимаме! Не, това е тъпо. Чакай, сега да го измисля. Здравейте, приятели! Втори добъл. Да, водещата после. Здравейте, драги приятели! Трябва да закрия шоуто!